Преди години хората се посещавали, научавайки за нея един от друг. Търсили се с вяра и надежда за спасение от своите проблеми. Тя, ясновидец Мак Ели, вярва, че старите и изпитани във времето методи са валидни и резултатни и днес. Дали това са така наречените бабени деветини или суеверия и дали в тях все още има искрица, някаква надежда, упование и резултат, ще разберем от срещата си и разговора с ясновидец Мак Ели. Здравей! Здрасти! Много се радвам, че успяхме да усетим част от атмосферата на твоя дом, в който живееш, защото той е изпълнен с енергия, твоята лична енергия, с която помагаш на хората. И тъй като първите ми думи бяха свързани с суеверията, мислиш ли, че това е причината, която все още кара хората да търсят личности като теб? Има хора, които са любопитни, са суеверни и посещават феномени, мен, както така и колегите ми. Но има хора, които доста проблеми имат и посещават, идват при мене, което иска да им помогна. Тоест не само суеверието, не, проблемите. Самите проблеми. Повечето са хора, които имат доста проблеми, доста болки, които посещават моят дом и мен. Добре, но феномените стават все повече. Те растат със всеки изминат ден. Защо ти смяташ, че си истински феномен? Значи аз не смятам, че аз съм истинския феномен. Всеки си има дарба, която си отговаря за нея, който помага на дадения човек, който го посещава. Значи, както лекарите, Господ им дал дарба, всеки човек си има дарба. Както лекарите помагат, има различни професии лекари, така и при нас феномените, ясновидците и маковете. То е едно и също. Не се делям. Ти ли нарече себе си феномен или някой друг го откри преди теб? Какво да ви отговоря? Не аз. Хората, които са дошли при мене, им съм помогнала, те са ме открили. Не аз. Какъв е бил първият така сигнал за твоята дарба? Как си разбрал за нея? Преди години бяхме в чужбина. Аз повече съм била в Германия, в Австрия, работих си там. Това като феномен? Не, първо в Германия работих като феномен, но в Австрия си бях на работа с зет ми, с децата му. И дойде един човек, непознат човек за мен, въобще не го познавам, и ми подари картите Таро. Значи той има много различни видове карти Таро. А защо ти ги подари? И какъв беше този човек? Никак, въобще не го знам и не го познавам. Дойде там при нас на гости, познава зет ми подари ни карти Таро и ми вика, с тия карти можеш да ми откриеш, нали, да ми гледаш. Да ги откриеш, защото всяка карта си има, за даден човек си открива даден му проблем. Различно значение. Да, различно значение. И тъй почнах да му гледам, зет ми почна да се смее от мен. Вика, ти си станала ясновидка, почна да ми се смее. Замина се човека, минаха 3 дена, пак дойде. Вика, Ели, искам да ми гледаш пак, защото каквото си ми каза на тия карти, това ми се е сбъднало. За този малък период от време? Да, за 3 дена. След това пак му хвърли карти, взет ми пак почна да се подиграва и аз към май ще ги хвърлям тези карти. Викам, ти си ми се подиграваш. Мина така 1-2 седмици, одихме на работа, прибрахме се и зет ми вика, я ми хвърли на мен едни карти. Вика, ти си станала, вика, ясновидка, я ми хвърли на мен едни карти. Хвърлих му тия карти, гледам, че му се дава дете, което ще се разболее и то доста. Викам, дете ще се разболее и то доста лошо. Той почна да ми се смее и вика, ще взема карти, ще ги хвърлям. Викам, добре. Нямаш и на втория ден. Той звъни вкъщи, в тях си в България. И сестра ми си беше в България, ние си бяхме в чужбина, моя зет ми. И сестра ми вика, трябва веднага да се прибереш, защото самото дете имаше тумор в лицето. О, жестоко. Да. Той зет ми, като ме видя и прибра се, защото тогава нямахме тъй по GSM, това е може би преди 10 години, по телефона разговаря. Прибра се, почна да плаче. Какво стана? Вика, ти знаеш, вика, твоите карти наистина ми казаха, че детето ми е болно. Станахме, не тръгнахме, заминахме за България, тъй го опираха. После сестра ми вика, преди да го опира детето ми, искам да ги хвърлиш ни карти, зетите ми разправя, че ти си му гледала с тия карти. И така отворих и карти, викам, детето ще се оправи, няма да му има нещо. И се оправи. Слава на Бога, детето сега е добре,
Ожениха го, детенци си има. Или с какво се променя животът ти, след като установи, че картите предсказват събитията с абсолютна точност? Значи, след като открих, че детето на сестра ми е болно, аз се прибрах за България и почнах вече да гледам живота. Аз в действителност не исках да се занимавам с това, защото това е Божия дар. Това е на човек, каквото му идва е от Бога, но има, което има и от хора. И зет ми почна да разправя на този, на онзи. После идваха приятелките ми, на тях им откривах карти. И така почнах да си работя, да помагам на хората. След като даден човек идва при мен и иска да му открия какво му има, каква му е болката, не мога да го отхвърля. Просто трябва да му помогна на този човек, какво му има. И така всъщност ти започна да работиш с тези карти постепенно. И те са ти давали насока. Имало ли някакъв друг сигнал, че ти притежаваш дарба? Значи имах сигнал, че мога да открия на човек какво му има, каква му е болката на дадения човек, ако има негативна енергия, да мога да му махна какво му има, нали, думата магия, да му открия какво има. Ако има човек, който няма му нищо и той си мисли, че има магия. Има даден човек, който си има магия, трябва да му я махна. Имах тази дарба, имам. А как се отключи тя? Как разбра, че притежаваш това Значи умение? аз преди 17-18 години бях болна. Болест, която до днес не разбрах от какво съм била оперирана. Каква е била причината за отключването й? Значи беше починал братовчет ми. Нямаше 9 дена, направи катастрофа. Един ден жена му дойде в къщи с сумите други мои приятелки. И така, както си говорим, на мен ми пролоша. Взеха ме, закараха ме в болницата. Значи, докато стигна до тая болница, аз паднах в безсъзнание. Взеха ме лекарите, сложиха ме в една стая. Този лекар, който е бил на смяна, трябваше да се прибере. Дошъл ли другият лекар, той не искаше да ме оперира. И чух само, че лекара ми вика: момиче, ти губиш пулс. След това аз вече не помня нищо, само чух глас, който ми казва: момиче, ти няма да умреш. Ти ще живееш и ще помагаш на хората около тебе, които търсят помощ от теб. След това ме оперираха, на сутринта станах сумати гранажи, системи. И така разбрах, че аз мога да помагам. Имах видение, което мога да помагам на хората. Даден е човек, който търси помощта при мен. До ден днешен този глас води ли те и това видение? Или нещо се е променило в пътя за получаване на информация? Значи глас повече не съм чувала, но имам видение, което влизам в дадения човек в звездата му. И мога да му помогна, да му открия в данните, в имената какво му има, да вляза в съзнанието на дадения човек, който търси помощ при мен, и да мога да му отмахна каква болест има, да му уча точно болката на дадения човек, където я има. Тоест ти виждаш събитията като на лента, с картина? Да. А как разчиташ тази картина и как се появява тя е по-важно? Какво трябва да имаш насреща си, за да се появи тази картина? Значи трябва ми снимка на ако е от разстояние, трябва ми снимка на дадения човек и данните му с имената и личните му данни. Винаги ли се открива тази картина? Има ли ситуации, в които просто ти имаш снимката, имаш данните на човека, но просто всичко е черно пред теб като поле и не получаваш информация? Да. До сега не ми се е случвало да нямам видение за дадения човек, който търси помощ при мен. А всъщност картите тогава предтекст ли са или те ти помагат да откриеш тези видения? Ако даденият човек е при мен, имаме лична среща с картите, ми предсказват кое, къде, какво му е дадената болка, какво му има на дадения човек. Ако е от разстояние, значи по лични данни и по имената на човек му откривам. Тоест използваш картите, когато човек е срещу теб и може да ги докосне, да ги разцепи, да ги използва също така. Ти каза какво е първото, което са предсказали картите. Какво е най-страшното, което твоите карти могат да открият? И ти така имаш ли смелост да го изкажеш това страшно пред човека или му го спестяваш? Значи не мога да го спестявам на дадения човек, когато има да прекарва нещо много лошо.
нали, било катастрофа, било, не дай си Боже, смърт. Трябва да му го предскажа, за да може той да си обърне внимание. Да се го отмахне, ако има нещо по дадения човек. Дадената му болка трябва да се открие къде и какво му има. Ти казваш той да го махне, а всъщност ти правиш тези неща по премахването. Да, но той трябва да се търси помощ при мен или при мои колеги. За да се отмахне, той трябва да е човека, който трябва да потърси помощта при феномени, при ясновидци, за да се го отмахне. А ти как премахваш тези зависимости или пък проблеми или негативни влияния, каквито да са? Това, което откриваш като проблем, как го тушираш? Значи с възоколение, правя възоколение, самолети работя, с билки, имам специални билки. Трябва дадения човек, който търси помощта при мен, каквото му каже, той трябва да го изпълнява. Билото с билките, билото самолети, билото с възоколението. Трябва просто аз каквото кажа, той да го изпълнява. А не да се види 1-2 дена добре и след това да приключи и да ни дойде да се оправя, да се изчисти напълно. Ето това е, което трябва да се открие на дадения човек, каква му е болката. Това е възоколението, което се прави и се изчиства негативната енергия. Ако има дадения човек такава, трябва да се изчисти. Трябва да му се помогне човек. Разкажи ни малко повече за восъколеенето, което ти прилагаш. Стандартен метод ли е от този, който познаваме? Същия като леенето на куршум ли е или се отличава по някакъв начин? И резултата същия ли е или се използва за други методи? Значи той е различен от леенето на куршум. То се лее, както се лее леенето на куршум, но той е различен. Защото при него нещата са по-различни. Той притежава леенето на восък, значи се прави така, което излязат, подсказвате какво има на дадения човек, какво му има пратено върху него. Значи има пратени магии, така наречените магии, са пратени за смърт, са пратени за болести, са пратени за различни работи. Значи това възоколението ти казва на човека, на ясновидеца какво, как е и как трябва да го потребява, за да се изчиства тази негативна енергия, тази магия от дадения човек. Восъчната отпечатка ти дава историята на събитията и ти по нея разчиташ както по картите. Да, както по карти, така и при нея. А както при леенето на восък се прави 3 пъти или не? 3 пъти се прави. Отново изчистването е 3 пъти. Да, пак 3 пъти. Изчистването се прави 3 пъти. Докато се промени картината върху восъка. Да. Ако е по-тежко положение на човек, се прави 9 пъти. 3 дена по 3 пъти. Това ли е единствения метод, който използваш, когато виждаш, че човек, че по-скоро биополето на човек страда от някакви зависимости и влияния, или има и други средства? Имам и други средства, които не искам да ги коментирам в ефир. Те са твоя тайна. Те са мои тайни, защото сега всеки втори е ясновид феномен и не искам да си кажа другите методи, каквото имам. Нали, използвам и други. И с самолети, с билки работя. Всяка билка си има значение, каква е, за какво служи. Всъщност, на мен човек прави ми впечатление, че действително вашите методи на феномените са много близки един от друг. Учите ли се вие една от друга? Взаимствате ли някакви методи и ритуали или ти се отличаваш по някакъв начин от другите? Значи аз не мога да го кажа дали се отличавам. То трябва да не черпиш информация от другите? Не черпя въобще. Всяка работи за себе си. Всеки феномен се отговаря за себе си. Значи всеки работи различно. Аз нямам с никого да работя си сама, моите методи са други, на другите ми колеги са други, те или иначе нямам от никого. Просто аз си отговарям за моята работа, те си отговарят за своята. Какъв е предимно начина за връзка с теб? Ти работиш и приемаш в Шумен, защото си родом от тук. Да. Какъв е начинът, по който хората се свързват с теб? Искат ли задължително те самите, търсят ли контакт с теб личен? Значи търсят контакти с мен личен. От разстояние, когато са в чужбина хората, правим връзка по скайповете. Говорим си, гледаме и по телефоните, от разстояние им гадая. А пък които са по-близо, чиято душа е по-болна, в смисъл, който е по-силен, силна негативна енергия има в душата си, който е по-болен, той идва
при мен. Той не чака, да. Идва направо в дома ми, да. Идва при мен в дома ми и тук се правим, изчиствам ги, правим ритуали и т.н. За съжаление, в последните години, може би заради стреса, в който живеем, все повече хора страдат от ментални, душевни заболявания. Ти можеш ли да помогнеш при такива проблеми и как го правиш? Значи, когато даденият човек дойде при мен и търси помощта, аз му възвръщам душевното равновесие, духовното, душевното, което му помагам с моите амулети. Значи, всеки човек си има различна болка, който идва в моя дом. Не всеки идва с магия. Разбирате ли, всеки си идва с различна душевна болест, който Разбирам, хората търсят своя начин за справяне с проблемите и ситуациите и хората се допитват до различни феномени. Да. Ти как разбираш, че можеш да помогнеш на даден човек, когато те потърси? Откъде си 100% сигурна, че можеш да се справиш с дадена ситуация? Кой какво ти подсказва? Какъв ще е резултат? На мен ми показва Господ и Света Мария, който с Божията дарба, аз имам Божия дарба, защото откакто тази операция прикарах и чух този глас, аз се чувствам, че имам Божия дарба, което мога да помагам на човек. Толкова години не съм помагала, нямах такива умения, такава дарба, но този момент, който прикарах тази операция и отключих дадената ми душа за дадения човек. Третото око. Имаш ли някаква развита сензитивност, нещо, което с твоята дарба да се е отворило за хората? Тоест да усещаш техните проблеми. Да по някакъв начин да ги съпреживяваш и това да ти се отразява физически. Значи имала съм и такъв момент. Аз, когато даденият човек дойде при мен, трябва да му открия какво му има. Това ти се отразява? Да, това ми се отразява. Почти ми се отразява, но моите хора ме разбират в къщата за съпругът ми, че трябва да помагам на дадения човек, който идва при мен и не мога да ги избегна и те се нуждаят от помощ. Можеш ли да отговориш на въпрос по телефон, когато човек ти звънне, или смяташ, че личната среща е най-добрият контакт? Значи най-добре е личната среща, но когато човек е от разстояние и не може да дойде, нали, когато има хора, които от София са идвали при мен, от Бургас, от Варна, но когато са в чужбина, не могат хората да дойдат постоянно, от разстояние работим. А когато си работила в Германия и се занимавала пак с предсказания и ясновидство, усетила ли си някаква разлика в отношението на хората към теб, на германците към тази тематика и на българите? По-различни ли сме като мислене и като търсене? Да, по-различни сме. Значи при нас е по-друго, как да го обясня, че значи при нас българите, хората се търсят помощта на феномените на ясновидците, защото знаят кое как е, имат болка и трябва да си ми открият. Но в Германия имах и там много хора, които им помагах и имам даже там хора, които ме търсят. Тоест искаш да кажеш, пак се връщаме в началото на нашия разговор, че ние сме по-суеверни. Да. И по-големи, по-суеверни и по-вярващи. Да, по-вярващи, това ни води към специалисти като теб. Да. Картите ти могат ли да направят и по-мащабна прогноза? В смисъл не за личност, а за цяло събитие, за страната ни, например? Или за такива събития ти се оповаваш на своите видения? Могат да направят, но... Могат ли да ни кажат, например, каква ще е 2014 година? Или разчиташ на виденията си за такива мащабни прогнози? На виденията си разчитам повечето. 2014 ще е по-добра от другите години, които сме прекарали тия 4 години. В икономическо, политическо, социално? И в социално, в икономическо и политическо. Той ще почне да се размразява. Ще почне да се развива, защото трябва да дадем на хората шанс всеки да си гледа работата, за да може нещо да се развие. Не мога да кажа другия какъв би бил на власт, нали, за хората кой какъв е, но сега в 2014 мисля, че ще сме по-добре. Дано твоите прогнози да се сбъднат. Няма да питаме за конкретни неща,
когато имаме дадени събития, можем да разчитаме на твоята помощ, например избори за резултатите от тях, тогава да се допитваме. И в края на нашия разговор бих искала да кажеш така, да отправиш някакъв съвет към хората. Защо могат да разчитат на теб и кога могат да го направят? Значи хората могат да разчитат на мен, могат да помагам на дадения човек, може да разчитат и на мои колежки. Всеки се избира при кого да отиде. Значи на дадения човек, който има негативна енергия и търси помощ, трябва да му подскаже душата на къде да се обърне. Може да дойдете при мен, всеки ден приемам, записвам ти се част при мен, обаждат се предварително, записват се част и приемам всеки ден. Не връщаш никого? Не връщам. Да и събота и неделя, пак приемам. Защото нямам тая душа да взема да върна хората, просто те търсят помощта при мен и аз не мога да ги върна. Трябва да им помогна. Както разбрахте, скъпи приятели, вратите на Ма Кели са отворени за вас, за вашето любопитство или за разрешаване на вашите проблеми. Така че ако все пак тя ви е спечелила по някакъв начин, ако вие решите да й се доверите, можете да я потърсите и да дадете своят шанс на Ма Кели.